А докато полицията проверява дискотеките във Варна, непълнолетни и малолетни се забавляват в детски дискотеки, но се забавляват като възрастни. Купоните се организират в дискотеки с поп-фолк музика в цялата страна и са от 18 до 22 часа. За особеностите на детския клубен живот в България ни разказва Юлиан Стоянов. Това не е детска дискотека с натурални сокчета и пици. Раздават се балони. Пие се алкохол и не само. Ние сме напушени, ние сме пияни. На колко сте години? На 14. Стига се до агресия. А понякога охраната изнася децата от челготеката на ръце. Тези 11-класници станаха популярни в социалните мрежи като ловците на педофили. В последните месеци имат нова кауза. Те се патруват за нетрезви деца по столичните улици. Тези партита се провеждат в вече даже по светло време, където детето може да каже, че се разхожда навън. Видях едни малки дечица, малолетни даже, които бяха пияни, които бяха опоени от балони с райски газ, на които им се продаваше алкохол. Бяха наети стриптизьорки. Не бяха коли, но по-албански, примерно, или много провокативно облечени. А все пак това беше парти за всякакви възрасти. Пак имаше страшно много малки деца. Малки деца, които често са пияни или опоени на дневна дискотека, обясняват ловците на нетрезви деца. Бори се, не иска да легне настрани. Тя беше видимо опоена, не само от алкохол и от балони с райски газ. Очевидно и бяха сложили нещо в чашата или бяха дали нещо. Тя беше опоена и лежеше. Трябваше да викнем линейка, трябваше да останем, за да й помогнем, да търсим майка и контакти и така нататък. Естествено, като всеки родител се притесни и тръгна по нощите да си търси детето. Те откараха към Пирогов, към спешното. За преживяното ученици споделят със свои учители. Редовно се свикват родителски срещи заради проблема, но без успех. Те ми разказаха един вид, за да се похвалят, да покажат колко са големи, как и те са като тези, които гледат по дискотеките, по социалните мрежи. В деня на детето правим експеримент. С разрешение от родител проверихме как едно 17-годишно момче може да отбележи празника в столична дискотека. Образува се опашка от 18 часа. На входа вместо лични карти на децата им искат 20 лева такса. А вътре... Още от началото имаше пепелници по масите и пушенето беше разрешено, както и алкохолът. Самодейният патрул за пияни деца все по-рядко успява да влезе в детските дискотеки, защото вече са разпознаваеми от охраната. Получавали са заплахи. Нас ни гонят, псуват ни, заплашват ни не само пред клубовете, че ще има последици за в бъдеще, ще бъдем проследявани. Охраната ни настигна, заплаши мой приятел, даже го удари в корема и ни накара да изтрием от тази вечер видеята. За да не се стига до фатални случаи, учениците искат да се обърнат към родителите, които може би не подозират къде са децата им в късния следобед. Кой друг да им обясни, ако не техния родител? Обаче родителят няма представа, но искаме да разпространим казуса и да информираме родителите и много повече възрастни, че се случват тези неща. За Събуди се, Юлиан Стоянов.